всички булки, млади да запоят. По-мъдра за тя на селата место. Айде всички булки! Много специално, айде на Дърна! Ти чекаш и ще!
Thank you.
Извинявам се. Нямам проблеми. Една минута само. Нямам проблеми. За най-новата булка и най-новия зек на Кюрджан, сина му и новата булка, не знам името. Да му е чесито! Айде 20 дона трупени оркестра! И за новата булка! И за моя малко и семейството му нами се взема! От висок! Взема! Айде оркестра! Thank you.
всичките! Айде! Yeah.
Aynı da komisyon.
посрещане на един хубав кичек за бащата и майката. Хайде ви! Нека да са живи и здрави. Сега ще мине брата на зета. Кръсата, кръсичката и кръсата. И кръсника. Ембел, ембел. Две положения. Значи повече трябва да се бръкнеш. След малко бабата ми трябва да проблем. Не е проблем. Да мине. Само чичото да. Хайде, лека музика! Лека музика за чичото! Ай, хвай!
Bin lira para, gel ulan babalar, sağ olsunlar, var olsunlar. Hayatın düşeni bir izi küçük. Bacanaka, baldızkata.
Моля от бажанака. Петли от завикача, живи здрав да бъдеш. Овинава се, ама хубав кичен, брат. Понеже на слабата на големия син не беше тука, една златна гривна, Романеско Ро, да е жива и здрава, Лелята, Твили, за малката снага също, пак от Лелята, да е жива и здрава. Дайте една хубава музика сега пак. Лелята специално. Така, още имаш. Значи още имаш. Това му отваря пъти. Това е още. Не бързе, времето е наше. И виж, и времето се създава. Маке. От кочинчи да не гяда, баба. Черно от дъщеря ми, от Франция, от 50 евро. 50 евро от дъщерята на госпожата. От Франция. Семейство. От семейството ви. Добре, да са живи и здрави, и те да са живи и здрави. Айде специално! Мъженаците и балдъците, разбира се. А, брата на, на булката. Браво. Тъй. Колко? 1000 лева? От баща ти ли, от тебе ли? Ай, добре, от баща ти дай. А, от мамата, да са живи и здрави. 1000 лева пари. Чакай малко, ще поиграем малко. Айде, моето момче сега. Разкажи, кой искаш. Кажи какво музика искаш, ти? Няма какво да опусна, какво ти пожелаеш? Хубавки човек! Дай един хубавки човек! Значи 1000 лева от бащата и брата на булката. И 400 лева от чичото и бабата на булката. На булката. Да си жива и здрава. Тя им пожелава много здраве, щастие и мир да има най-вече. Браво. До края на живота, да. До края на света. Да са живи и здрави. Хайде сега за бабата, специално за чичото. Давай!
Aspalyan Avukatları Vahbabım. Çok zenginmişsin sen be. Tamam. Hoş geldiniz. Siz prizatsınız. Швейцарцы. Швейцарцы. А к наш метод? Оригинал. Да сожжи и здрави. Петлера за меня, благодаря. Чемпион. Все сделали. Тезуладан. Тезуладан. Ферхандан. Bütün ailesinden başla. 20 40 60 80 100 Küçük bir sesin ablacığım. Hazır. Her yerde kovamışsın. Така, специално продължаваме с швейцарците. 20, 40, дай хубавки чек. Извинявай, господине, ама приятела ми се сърди тук, бе. Е, дай едно на него парички, малко. Дай ми. А, добре, добре. Ти си ги намислил, както трябва. Чекайте, сега аз бе кажи. Щото гледам на сърди стои малко. 60. 80. 100 лева. 200 лева от Фейзула ми беше Ферхан ли аз? Фейзула. А, браво, да ищи ми здрав. Сега от Ферхан ще бъде следващо. Нали? Добре, да завършим играта. Хайде пак продължаваме играта. А сега почваме с Фейзула. А, Ферхане, беше Фейзула. Ферхане. Айде ти се. Ферхане, Ферджандан. Фифи. От Швейцария, разбира се, Женева. Или? Браво, Цюрих. Браво. Един път 20. 40. 50 лева. Давай, обменува се. Специално на Цюрих. Thank you.
Haydi sigara edeyim. Gel, Ferkan. Tamam o zaman hocam. Edeyim patvayız. Trise. Çitirse. Çitirse. Haydi patsır tek küçük. Добре, хайде да продължава музиката. Нека да са живи и здрави! На вашата слаба може да дойда пазните играем. Силата за... Добре, да сте живи и здрави! Браво, мъженаците! Добре сте! Сега! Сакото шиме, с цялата фамилия. Мустовата е късто. Мустовата ще мине с цялата си фамилия. Да заповеда. Айде, нека музика сега за Свакото и неговата фамилия. Моля.
Живи и здрави са! 300 лева пари от Юксел, единия му братовчет. 300 лева пари от семейството на Муставата и Сезгин. И 100 евро, чакай, и 100 евро от Нехат. И от Респието и Кемал, неговото семейство, 100 лева пари. Живи и здрави да сте! Един пасат има там 79-91 и един джип преча там да излезе човека, а женака на макето да се занимава човека, бърза. Джип Франкфурт. Чегла, чужим, чегла, гид чегла. Еми, ей. Шамарма. Шимби. Шимби. Кюрсел гечи. Извинай, зомбар. Кюрсел. Кюрсел ти си вън. Продължаваме музиката за Кюрсел. Пъртовчина. Келуката. Келуката на клавета. Цивилката на Гарнета. Освато стана на Кабардинда.